чуих той какво прави към чакай да спри, като видях, че няма много. Още два събора, ще разбира. Видиш, като закарах на полигона в Жавро. Че казвам те, като ни бяха да бъде на това. Ивчо, леко, за мъзни. От тук клипа само да санкам. Леко, ти рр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 rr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 
Еми най-се откорява всичко с кола, брат. Седни отгоре на Арна работа, този вътре ти е червета ти. Мартиницата на групата. София, можа да си мичи малко колата, каква е тази мръз? Аз не вътре съм. Аз съм не вчера, бе. Абе снимай, бе, снимай, бе. Натискай снимай. Моите нямаш. Моите на един месец. Аз си няма да разбрах. Супермена на групата. Кой разправяш? Направо. Три даши. Това беше най-голямата приказка, където казвам. Какво ще ги снимаш? Да се снимаш, брат. Едната не е. Той на капака на колата се качира. Спойлера отгоре. Не вземи скъпи номери. Какво смята?